Отново е време за избори. Пак сте ми дали стар сценарий, това колко път ще учите? Нови избори има. Нови избори. То вчера имаше избори. Нали не се разбраха? Защо мислим, че този път ще се разберат? Както и да е. Отново е време за избори и отново листите са пълни с кой от кой по-уникален кандидат за власт. А мислехме, че след Волги на евродепутат и таксиметров шофьор, член на Комисията по противодействие на корупцията, няма с какво ни изненадат. Да. И така, няма как да не започнем с един любимец на другарката Митрофанова. Лорд Евгений Минчев. Пиара, когато като дете познавах като биш ватман и му виках Батман, се оказа в листата на БСП. Горкия Копейкин сигурно е съсипан след като беше прелъстен и изоставен. Не знам. Направо не знам. Друг известен любимец на интелектуално по-беззащитната част от населението. също е част от листата на БСП. Известният с антиваксърската си риторика, въпреки над 40 000 жертви на COVID-вируса, доцент Атанас Мангаров. Той не се свени да се хвали с постижението си. Това, с което се гордея, е, че нашата страна има официално около 30 на 100 имунизирано население. Всъщност то е поне 1/3 по-малко. Нали? И преди да ме обвините в полова дискриминация, обръщам внимание на една представителка на нежния пол, която също се е устремила към депутатско местенце от листите на БСП. Доцент Наталия Киселова. Тя с години беше независим политически анализатор от онези наши любими говорещи глави от телевизора, които уж обективно представят политическата обстановка в страната. Днес коментира експертно конституционни промени, утре се оказва кандидат-депутат. Няма как това да не е кариерно израстване. Никакъв шанс анализите да са били леко наклонени в конкретна посока. Не. Когато доцент Киселова знае какво е, само Хекимян и Бареков знаят какво е. От Българската социалистическа партия! Това е най-демократичната партия! На нежния пол явно залага и ново начало на момчето феномен Делян Пеевски. Добре дошла в листите му е Денис Харула от Ергена. Само ергенки не се бяха редили за власт. Да си припомним коя е тя всъщност. Аз не обичам играчки по принцип. Да бе, не че не ползвам, но предпочитам крайници. Месото. Не те е срам! Предпочитам Крайници. месото. Не толкова нежен, но също толкова нелеп е и един друг кандидат-депутат от листите на Пеевски. Самия бивш вътрешен министър Калин Стоянов. Той уж беше човек от ГЕРБ, като част от сглобката, но в крайна сметка без изненада се оказа човек на Пеевски и основна причина да се разпадне това правителство. А защо е нелеп ли? Припомням само една малка част от неговите изцепки, докато беше начело на МВР. Това къде съм бил аз в момента на тези протести, считам, че не е толкова важно. За мен е по-важно това, че аз бях в непрекъснат контакт с отговорните служители. Аз няколко пъти се чух с него вчера и през всичките тези разговори той ме уверяваше, че не очаква особени проблеми, не очаква провокации. Тази сутрин отново, като се чухме, неговия коментар беше, ама нищо особено не се е случило. Няма как да пропуснем завръщането в политиката на уж журналиста и бивш евродепутат Николай Бареков. Той се появява в листите на ДПС на Ахмед Доган. След като подучи Хекимян как се пристава на генерал Бойко Борисов, след това оглави телевизията на Пеевски ТВ7, е време да бъде човек и на почетния. Падането на Пеевски ще дойде, когато той загуби изборите. Той няма как да спечели избори, никой не го харесва, няма рейтинг, няма доверие в него. Послушно момче, заслужило си го е, браво! Само да не стане като другото момче феномен, че не знам как ще му стоят килограмите в добавка, не е за друго. Трябва да влезем, като няма никой вътре. Как да не Фазани. В листите на Доган попада и не кой да е, а Румен Гайтански Вълкъл. Ама какви ти разследвания за присвояване на милиони, корупция, пране на пари и така нататък, които водят до мисълта, че той би трябвало да е на място с решетки, не на депутатско такова. Все пак в държавата на абсурдите всичко е възможно. О, боже. Сред абсурдните кандидати за власт попада една кандидат-депутатка от листата на Продължаваме промяната Демократична България. Радост Караиванова Чайрекова. Дори престъпниците трябва да получат шанс да се поправят, казва тя в интервю за предаването Под лупа на ТВ Европа, която вече не съществува през 2012. И нормално да мисли така, след като според 24 часа лично е дала шанс на наркобос, докато е била служител на МВР през 2004. А с такова мислене да не се чудим защо от ППДБ генерално се занимават с обясняване на грешките си и с това просто ги задълбават. Ох ли те има лице, защото
От ППДБ имат и поне още един абсурден кандидат за власт. Да приветстваме пастора Марин Тихомиров. А ето и неговата рецепта за успех. Здравейте, казвам се Марин Тихомиров от София, на 33 години. Благодарен съм на Господа, че успях да бъда част от семинара "Управлявай и умножавай" с Пламен Борисов и вярвам, че през тези 2 дни Бог отвори очите ми и отвори ушите ми, за да чуя, да разбера и да осъзная какви са дълбочините на Библията и на Господа относно нашите финанси. Халелуя! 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 Сигурно по някакъв подобен начин си изпечелил мястото в кандидат-депутатската листа. Да се надяваме поне да не е правил такива ритуали. Макар шансовете за влизане в парламента на последния попаднал в нашата класация да са пренебрежимо малки, няма как да пропуснем и него. Ивайло Дражев. Бивш кандидат за кмет, бивш председател на футболен клуб, бивш кандидат за президент на БФС и бивш затворник. Идеалното описание на нелеп кандидат за депутатско място. Ето такива хора ми трябват на мен, а не чиновници. Такива са ни кандидатите за власт. Абсурдни, криминално проявени и отдавна отговарящи на всички изисквания да се наредят на депутатските места в парламента, който отдавна се превърна в просто цирк. Само да не обиждаме цирковото изкуство. А за да не ги гледаме там, е важно всеки от нас на 27 октомври да отиде и да гласува по съвест за някои от малкото останали нормални кандидати. Хайде със здраве, умната и до скоро!